Здравей, пиле, какво правиш? Ще паля. Ще пушиш? Да. И аз те пуш. И аз виж, пуш. Добре. Италиано съм днеска, бе. Та камера нещо е мазна. Предната. В Италия съм. Да знаете. Днес съм италианец. Утре ще съм в Австрия. Австриец. Воза си жената, какво да правя? Ми воза. Нали, жена? Некой път кара, некой път се вози. Ми, какво да го им правиш? Искаш ли да караш сега от движение? Мести ми се веднага. Бе, да се водиме на работа. Да вземем 3-500 и се не стигат. Нали пи? Такъв е живот. Не стигат. Отворих пиво, отворих. Айде, почваме вече забавлението на диджея Виктор. Тираджията започва вече с неговите си пожелания. Не бой се, какво правиш, бе, не бой се, аз съм. Аз съм, бе, не бой се, бе, не бой се. Какво правиш? Абе, нищо, бе, карам. Ти ще да подскачаш, ма, жена? Аз да подскачам. Ми я викам, какво правиш? Не подскачам. Един дойде и се оплаши и избега. Не бой се, бе. Диджея Виктор Тираджията започва с най-хубавите поздрави. Бъдете живи и здрави днеска на 1 март 2025 година. Бъдете живи и здрави. Месеца на жените. Да видим какъв ще бъде то месец сега на жените. Какво представляват жените, ще го видим сега. От утре почва вече слънце, Пролет, лято.